Skarpa Travel. Moje nazwisko Kjerka Mateva, witam serdecznie z obzoru, słonecznego obzoru. Ja jestem tutaj rezydent biuro Skarpy, współpracujemy z biuro Skarpa Travel. Zapraszam Państwa do słonecznego obzoru o wszystkie nasze kwatery, które współpracujemy ze Skarpą. U mnie mam 21 pokój. 2, 3, 4 osobowy. W każdym pokoju jest klimatyzacja, lodówka, pensjonat jest nowy i zapraszam na fajne wakacje. Луд по теб съм, ти добре го знаеш. Можеш ли ми кажи, даже ден ти без мен? Грешен бях пред теб и ти го знаеш. Забрави, забрави, забрави и прости от сърце. Ангел мой си ти, нали го знаеш? На ръце ще те нося по земя и небе. Прости ми, сълзите ти напразни. Разкошна си, като грях си. Гали ме нежно с твоя смях ти. Можеш ли без мене, можеш ли без мене ти? Без любов душата ти, без целувки устните ти. Трънче в сърцето ми, елма в сълзата ти. Моя кукла сладка, мое малко слънце. Можеш ли без мене, можеш ли без мене ти? Без любов душата ти, без целувки устните ти. Трънче в сърцето ми, елма в сълзата ти. Моя кукла сладка, мое малко слънце. Омагьо съм ме и ти го знаеш. Забрави, забрави, забрави да избегаш от мен.